Скъпи приятели и почитатели на моята поезия и тази на Младен Мисана, дойдоха едновременно за обща радост книгите "Скитници сред лято", стихосбирка на Двамани, и по същото време дойде и втората, която беше поръчана, "Пред прага на хаоса". За мен е особено удоволствие да споделя с вас, че тук в предговора и на първата и на втората книга съм включила прекрасните рецензии на Диана Христова Олива и на Младен Мисана за моята поезия, а на Младен Мисана съм направила аз рецензия, която също съм я включила в общата ни книга, а тази рецензия на Младен и на Диана и в двете книги е включена. Просто си галя душата с хубави хора. На четвърта корица на книгата "Скитници сред лято" е рецензията на моя добра приятелка и преподавателка Цветелина Димитрова, която харесва и цени моята поезия. Така че така обогатена с добри и хубави хора, разбиращи изкуството и ценящи го, независимо от професията, но разбира се и Цветелина е филолог, и Диана е юрист. Това са интелигентни хора, които имат отношение към изкуството. И наистина много ме трогнаха и аз не мога да не направя този реверанс и да ги включа в книгите си. По традиция ще прочета някое друго стихотворение. Избрала съм от "Скитници сред лято". Първо някои мои като дама, после и на Младен Мисана. Състояние. Обичам да отключвам синевата с очите си и дълго да мълча. Потънала сама в необята и влюбена в безкрайните неща. Това ми е любимо състояние и ми зарежда всички сетива. Събирам сякаш цяло мироздание и поднебесната му красота. Съдбовности. Талантът не е просто самоцел, единствено в живота занимание. Кажи какво си дал, какво си взел и как осмислил своето дарование. И сякаш някъде в зрелостта за него само ти остава време, защото иска още в младостта съдбата сякаш своето да вземе. Да се докажеш личност и човек. Това остава и след твоето име. Не става в битието да си мек или пък лош, имиджът ще се срине и няма да си цялостен и жив в паметта на хората тогава. Те искат спомен да е красив, дори несъвършен, за незабрава. Пред прага на хаоса. Дали към хаоса светът пътува, не може още никой да реши. Но за добро душата се вълнува и вярвам, че не иска да руши. Обичай този свят и стой до Бога, пътувай, има много красоти. Една звезда трепти до изнемога и ме съветва: гледай и пиши. От всеки го аз знам не става птица, но всеки за любов е природен, с най-чистите отворени зеници да пълни с радост бъдния си ден. Какво ще става, само Бог решава в тази плетеница от злини. Обаче с добро се побеждава, с добро към съвършенство се върви. Къде ли утре мисълта се спира, да не извърши своя сетен грях, това не знам, но всеки сам избира как да попита за какво живях. Както казва нашия неповторим Яне Сандански, с което е оставил следа: робът се бори за свобода, а свободният за съвършенство. Колко е бил прав. Да видим сега какво съм избрала и от Младен Мисана.
Безсмъртниче, открихте между сухите треви, закътано сред другите цветя, нечуто на ухо ми промълви: вземи ме, аз съм вечността. Откъснахте и в траурна тъга, в една самотна ваза те положих. Бях мислеща тръстика на Паскал, у теб единствено намерила опора. И двамата живяхме без вода, ти никога да те полея не поиска. От живота аз не открих следа, а ожаднях от извора на истината. Поглеждам те, безсмъртен стрък, не вехнеш никога, стаен в ръката, родил се от смъртта, но без недък, отвеждаш всеки смъртен под земята. Обещай ми. Този ден е безличен и сив, монотонен, дори без тревога. Обещай ми, че утре съм жив, ти любов, без която не мога. Вече нямам стремеж да вървя, неуверено спирам да крача, не защото съм стар те мълбя, но без тебе оставам сираче. Утре знам, дъждове ще валят и порои пръста ще отмиват. От подземни реки се боя, обещай ми, че пак ще ни има. Черен мрак сред душата кълни и кръвта ми под него попива. Аз възкръсвах от толкова слани и от есенни тъжно реждиви. Любовта ни, далечният бряг, ще сънувам сред глухи полета, обкръжаван от хищния сняг. Обещай ми, че пак ще си цвете. Нека да завърша с още едно на Младен. Капки 2. Вън небрежно дъждът преваля, грациозно побива в тревата. Капки 2 той остави в стъклата и след него се спусна мъгла. Капки 2, автограф за любов, свърна вятър и с шепа ги вдигна, с пирует на мъглата намигна и затвори ги в своя обков. Помня капките как изветряха, но със спомена те са у мен. Бях свидетел на техния плен, как красиво щастливи умрях. Да са ни честити двете книги и да вървим напред и до година.